Иван Костов предупреди, че данните през лятото показват продължаващ спад на икономиката. За сега ДСБ подкрепят Симеон Дянков, но от съдбоносно значение ще бъде през следващите месеци дали той ще успее да се справи, да уточни лидерът на партията. Демократи за силна България ще искат бюджетната комисия да изслуша шефовете на НАП, митниците, НОИ, здравната каса и финансовото министерство за изпълнението на приходите. Истината е следната и аз искам да я кажа много ясно. Не само заспива. Икономиката, подобно на мечка, се прибира в барлогата си, скривайки се в сянката на сивата икономика. Това според Костов показва фактът, че при 100 милиона лева по-голям обем на брутния вътрешен продукт през второто тримесечие са събрани с 17% по-малко приходи от ДДС. Той е разтревожен, че идеята за реформиране на болниците се опошлява. В момента реформи се нарича, например, намаляването на бюджетите на всички болници и преминаването към отнемане на правомощия на Националната здравноосигурителна каса. Превръщането и в придатък на Министерството на финансите. Това не е реформа. Цялостната позиция на ДСБ ще бъде изразена вероятно в сряда при откриването на новата парламентарна сесия.